Книгата, която ви представям днес, е посветена на епископската базилика на Филипопол, с детайлно описание на всички нейни елементи, достигнали до наши дни. Неин автор е професор Юлия Вълева. Тя е изкуствовед и специалист по история на античното изобразително изкуство. Заглавието на книгата е Епископската базилика на Филипопол в контекст. Защо в контекст? Защото трудът на професор Вълева изследва епископската базилика на раннохристиянския Филипопол в контекста на материалното и духовно развитие на града, столица на провинция Тракия. В книгата си авторката разгръща тезата, която доказва епископския ранг на църквата и я определя като главната църква на Филипопол според наличните днес археологически данни. Подовите мозайки на базиликата са почти изцяло запазени в двата си слоя. Мозайките на базиликата са едни от най-забележителните, откривани по нашите земи. Изчислено е, че тяхната повърхност възлиза общо на 2000 квадратни метра. Читателите ще имат възможност да разгледат и десетки цветни илюстрации на тези чудеса от античния свят. Голяма част от мозайките представляват изображения на риби, птици и животни, които са особено популярни в древното изкуство. Така, например, разхождайки се из базиликата, ние попадаме на над 100 изображения на птици, различаващи се по своя вид, поза и движение. Сред тях разпознаваме папагали, пауни, кокошки, патици, токачки. Две от птиците са затворени в клетки. Книгата изследва развитието на Филипопол и неговата духовна история, която е продукт на сложни идейни влияния от изтока и запада. Независимо от видимите сходства с най-ранните базилики в Рим, професор Вълева застъпва тезата, че планът на епископската базилика отразява този на храмовия комплекс на Божи гроб. Правят се изводи и за набиращото сила поклонническо движение, което е направлявано от църквата и светската власт в периода 4-6 век. Археологическото проучване на епископската базилика на Филипопол отнема близо 40 години. Анализът на всеки детайл на нейната архитектура и украса води към дълбоки проникновения относно историята на Филипопол, неговото романизиране, християнизиране и оформянето на късноантичния облик на града. Книгата Епископската базилика на Филипопол в контекст ви очаква в сектор изкуства на Пловдивската народна библиотека. Заповядайте!